аз не знам за какво да мечтая, не знам какво да създавам в живота си, чувствам, че всичко е толкова далечно от мен. Ако това е нещото, което чувстваш в момента, то това едно видео е за теб. Добро утро, добър ден или добър вечер, където и да си на тази прекрасна земя. Има моменти в живота ни, в които нямаме никакво желание да мечтаем. Сякаш всички наши мечти са се изпарили. От най-големите до най-малките напълно са изчезнали. Мозъка ни сякаш ги е изтрил. Като смътен спомен, че някога си мечтал за нещо и дори въобще не можеш да си спомниш за какво са били тези едни мечти. Има моменти, в които не виждаме никакъв смисъл да мечтаем за това, каквото и да било в живота ни, защото нищо ни се случва в живота. Ако си това в момента и това се случва в момента в живота ти, моля те, бъди много нежен към себе си, много нежна към себе си и много, много търпелив. Обещавам ти, че това е само един период от живота ти. Истината е, че всеки един от нас създава непрекъснато реалности с мисълта си. Ако в момента не мечтаеш за нещо много конкретно, ти всъщност създаваш тишина. И тази ти една тишина е супер важна за теб. Подсъзнателно си решил, че имаш една нужда от един период в живота си, в който е пълна тишина и нищо случване. И това едно нищо случване ти е необходимо преди да започнеш следващия си етап от живота ти, когато отново ще можеш да започнеш да мечтаеш и да си позволиш да започнеш да мечтаеш и да искаш различни неща. Вече устарелият метод на мислене е как ние нон-стоп трябва да си поставяме цели в живота, да ги следваме, да ги изпълняваме, как трябва да имаме мечти, как трябва нон-стоп да следваме мечтите си. Целта на живота не е да си поставяш цел нон-стоп, някаква цел и да си измисляш нови мечти. Целта е да изживяваш всяка една емоция, всяко едно чувство и да бъдеш тук и сега. Без значение дали го приличаваш на позитивно или негативно, на добро или на лошо. Когато си избрахме да се родим в този ни един човешки живот тук, си избрахме също да следваме един от вселенските закони, който е за дуалност и полярност в материалния свят. Тази една дуалност и полярност няма да изчезне от живота ти. Тя е тук, всъщност, за да ти помогне да живееш още по-пълноценен живот. Ще върна назад какво е дуалност и какво е полярност. Дуалност е разделението. Ние разделяме духа от тялото, от умът, от разума. Този един контраст, всяко едно разделение е дуалност. Какво е полярност? Всяко едно нещо има два полюса. Ние преживяваме светлина и мрак, раждане и смърт, радост и тъга, добро и зло, любов и омраза, привличане и разединение, разделение. Този баланс на дуалност и на полярност е един от най-важните всъщност аспекти на живота ни. Прекалено много от едното нещо нарушава напълно балансът. Твърде много светлина може да ни заслепи. Твърде много топлина може да ни изгори напълно. Твърде много любов може да ни накара да се чувстваме като задушени. Помислете само за северния и за южния полюс на земното кълбо, за батерията с отрицателната и отрицателния и положителния полюс. Всичко във Вселената има своята противоположност. Целта не е да ги обединим полярностите, а да ги изживеем тези полярности тук и сега, без значение на коя полярност в момента се намираме. Ако в момента се страхуваш да мечтаеш, защото се страхуваш да изживяваш тук и сега, тази една дуалност, разделение и полярност, двата полюса, дай си време да бъдеш супер търпелив със себе си. Ако ти е нужно една година, 2 години, няма значение, не бързай. Никой не те прешпорва, никой не иска от теб да се сравняваш с останалите. Бъди много, много, много нежен към себе си и с много търпение изживявай всичко, през което преминаваш. Тук и сега, но го изживявай. Не бъди на автопилот. Не бъди от този тип хора, които просто е ден да дойде, друг да замине. А, мисля, че така се казваше. Хващай се, когато си на абсолютният автопилот и се връщай тук и сега, в момента, в това, което правиш, с хората, с които си в момента, с собствените си мисли и чувства.
Не се опитвай да избягаш от твоите мисли и чувства. Те ще се връщат отново, защото имат нужда да бъдат видени и изживени от теб. Това е целта точно на живота. Направих една духовна работилница в две части. В първата част задавах въпроси на всеки от вас от последните 12 месеца и за всеки от 8-те аспекта в живота. Живота има горе-долу 8 аспекта, които обединяват всяка една част от живота ни. Когато човек седне със себе си и иска да се извади от този един автопилот, все едно си се грабнал за собствената си коса и искаш да се извадиш от безвремието, в което си, искаш да започнеш да чувстваш отново себе си. Това, през което преминаваш, е супер много важно в момента да го премениш осъзнато, да погледнеш назад за последните 12 месеца и да се зададеш тези въпроси, които аз ти ги задавам и да отговориш много, много честно пред себе си. Това е като да начертаеш една черта и да започнеш оттам, след тази една черта. Ще оставя линкът в текстът на това едно видео, линкът към духовната работилница. Много ще се радвам да те имам в тази една група. Използвай, че е края на годината в момента, за да можеш да осъзнаеш последните 12 месеца и да начертаеш тази една черта, след която дори да създаваш тишина в живота си, т.е. да не мечтаеш все още и да не създаваш каквото и да било, т.е. да създаваш тази тишина в живота си. Да продължиш да преминаваш през 8-те аспекта от живота си много осъзнато, с много нежност към себе си, с огромно търпение, на осъзнато търпение към себе си. Това е нещо, което много бих искала всеки от вас да направи за себе си, да бъде търпелив към себе си и много осъзнато да бъде нежен към себе си. Изпращам ти много любов и много енергия, където и да си на тази прекрасна земя. Ще те видя в следващото видео.